Здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Отново сте с предаването Паралакс, където винаги заедно с водещия Валентин Касабов се опитваме да говорим за важните теми от всекидневието и живота на българина. Нещата, която съм избрал, е много интересна. Тя се казва да помислим за насъщния хляб, защото се оказва, че в състоянието на извънредно положение и пандемията от коронавирус, целият свят съвсем скоро може да изпадне в една много друга, по-различна сфера на недоимък, а именно глад. Защото помислете, скъпи зрители на телевизия СКАТ, в момента много хора са по домовете си, не посещават дори частите си градини на своите вили, не се подготвят пролетниците, не се подготвя положението с доматите, с краставиците, с овошките, съвсем скоро ще станат черешите. Дори когато нямаше пандемия и нямаше социално дистанциране и криза в земеделието, пак нямаше кой да прибира черешите и овошките по Кюстендилско. Аз съм разговарял с хора, които казват, че има цели градини необрани. А колко повече сега, когато, за съжаление, нашата държава е изправена пред такъв момент, пред такова изпитание, че няма да има кой да работи на полето. Това означава, че есента или зимата ще бъдем изправени пред глад, пред недоимък. Тук мой гост е господин Румен Иванов, който е земеделски производител, ентусиаст, и с него ще разговаряме по темата за насъщния хляб. Господин Иванов, смятате ли, че съм прав в своята теза, като казвам, че сега, ако не се работи пролетта и лятото поради коронавируса, есента и зимата може да изпаднем в сериозно затруднение? Така ли е? Значи сега се обработва, основната обработка на почвата е сега. Има ясна обработка, има и пролетна. Сега обаче, наистина, ако не се влезе в крак и в релси, това ще, в смисъл, наистина ще е много фатално, защото всеки един ден, който се погуби, нали, в нехайство или в необработване, ще има много сериозни последици. Само че последици ще чака сента, защото все още, нали, хората си имат някакви запаси, консерви, кой каквото си е сложил. Но да, есента ще се усети. Няма как да не се усети. Другото е... Вие споменахте, че хората, нали, така малко са притиснати и не могат да ходят да обработват цели градини, необрани, визирате. Необрани, защото евтината работна ръка масово излиза в чужбина. Нали? Хората, които са изучили, независимо дали е адвокат, дали е лекар, дали е с някакво друго образование, лиценз, той е ни градина пред другите. Нали? Неговия кадър е търсен. Хората, които са принудени да работят, нали, в селското стопанство, са хора, които са ниско квалифицирани, нали, нямат нуждата образование, ценз. Често пъти, даже ако трябва да визирам ромските общности, те си основна трудова работна ръка. Те като ги нямат тия хора или са някъде в Италия, в Испания, на горбет, няма кой да работи. Това е, значи, може да има някакъв, нали, собственик може на някакъв бизнес, обаче работната ръка, която му изкуца, той е принуден и е притиснат. Нали, няма какво да направи. А сега какво се подготвя в този момент? Ето сега, например, края на април, началото на май, какво трябва да започне да се копае, да се съдат домата или какво се прави? Обяснете. Значи, сега в този сезон, който иска горе-долу да изтегли продукцията си по-рано и все пак, нали, трябва да се коригира и надморската височина, защото до 450 надморска височина е един господ. От 450 нагоре е друг господ. Пак зависи от почва, от въздушни течения. То е съвкупно. Земеделието нещо съвкупно. То не е, нали, имаш една ябълка, там има три, там има пет, няма проблеми събираш. Въобще не се получава така. Значи доматите, визирате доматите. Доматите, това е един, нали, плод, който се отглежда 120-130 дни, ако растението има благоприятна почва и благоприятни изобщо атмосферни условия за отглеждане. Хубаво е посевите, нали, семката сложи около някъде 1 март, 15 март, за да гониме тези 120-30 дни, ако мога да влеземе в тях, да можем да гониме реколта края на юли. А, значи който е засял домати, вече е засял, така ли? Значи да, който е засял домати, е засял. Който не е засял семки за домати, според мен е много изпуснал или при хубава година от септември на там може да извади нещо. Значи домата е доста капризно растение. Расте в диапазона от 14 до 32 градуса. По мои лични наблюдения, така най-хубаво се развива
на около 29 градуса, защото съм мерил с дигитални термометри, мерил съм с метър, прираз, нали, коренчета съвкупно, не само да си внуша, че еди кое си растение, гледал съм там какво се случва. Но сега трябва да стане това нещо, за да имаш, нали, някаква читава реколта, която да е с времето си. А не септември, когато идват застудяванията, ти те първа да имаш съцветия на доматите, защото те са много. Домата фърят там до 22-24 съцветия. Най-често в парниците, оранжерите, хора стигат до четвърто-пето съцветия. Добре, а ние ако останем без домати практически... Ако останем с... Първото нещо, което се сещам, ако липсва земеделска продукция, тя ще бъде доставена по някакъв начин, внасяна или от оранжерия, но ще бъде много по-скъпа, нали така? Защото ние сме свикнали на едни нива от 78-80 стотинки до левче за домат, кило домати през август месец, да речеме, юли-август. Ефтини домати, да речем. А когато няма, те ще седи на цената, ще стане силно 2-3 лева, нали така, господин Иванов? Значи, когато няма... Това няма, нето често пъти е изкуствено причинено от търговците, от спекулата. Сега искам да обясня нещо относно доматите. От домат до домат разликата е като от човек до човек. Тези, които отглеждат, нали, тоновете за масово производство, това са хибридни сортове, нали, домати и семки. Там гонат ниско качество, смея да твърда тотално за мен. Това е. Аз това не бих си го купил да го ям посмъртно. Нали, казвам ви, няма какво се лъжиме. Значи, там се гони тонаж, ефтина цена. От един стрък искат да се смъкнат примерно 20 кг домати. Те са горе-долу с овална форма, не се напукват, издържат на транспорт. Нали, може да съхрани един или два месеца в хладилна камера. Но вкусов... За мен това е несериозно да го ядеш. Как си го сложи това в салата? А българин е свикнал на качество, значи, на вкусотия. Нашите домати са разкошни. Нали, не само. Има много такива твърдения, дето България почвата била много богата на азот, на уран, затова доматите ставали вкусни. Да дойде някой да ми обясни къде точно, нали, някой биолог или химик да ми обясни къде са вкусни, къде не са вкусни. Защото и в Пазарджик са хубави, и Стара Загора са хубави, и у Монтана са хубави. Аз не знам, Монтана, регион, мисля, че най-добри. Добре, обаче ние ако имаме, ако сега не се стегнем, понеже виждате, че социална дистанция, карантина до голяма степен, дори в малките населени места, работната ръка е кът и тук, и в, и на запад. Няма да има студентски бригади. Въобще в земеделието няма да има достатъчно кадри. Ние ако имаме недоимък и липса на чушки, домати, на царевица, на такива култури, това как ще се отрази като цялостно на нашия живот, според вас? Как ще се отрази? Много зле. Значи, първо... искам да кажа, нали, един апел към хората. Не дете подценявате зеленчуците, минералите, веществата, които съдържа с тях. Значи, то е казано, природната аптека, това не е само храна. Значи, цялото тяло, което е човешко, то има примерно над 300 витамина, минерала, които непрекъснато имат нужда да циркулират, да подхранват клетките, да захранват органи. Всеки един орган си има неговото предназначение. Това идва някой брат, че професионален тапанар и ми обяснява как било нещо много хубаво. Значи, не е хубаво въобще. Масово, когато аз пътувам, виждам какво се съди. Съди се рапица, биодизел, еди, какво си и царевица. Основните продукти, които се вкарват в момента, това са нишестета и царевица в храните, защото те нямат суровината с какво да го заместят. Значи, българина трябва да разбере, че българската продукция е скъпа, защото е хубава. Значи, по-добре си купи домати качествени за 3 лева, отгледни, те ще нахранят. В тях има калий, има квилине вещества, които ще ти подхранят, тялото ще не карат и няма да те накарат, нали, да ходиш да тъпчеш като прасе, какво ти видят очите да го купуваш и да го тъпчеш. Това е ценното в този случай. И това хората трябва да го проумеят, че значи, нашата българската продукция е най-важна в случая, така ли? Да, нека да чуем сега и депутата Петър Петров. Ще продължим разговор с вас, господин Иванов. Господин Петров, обсъждаме тук, че ако изпуснаме момента с земеделието в България, с овошките, може да се окаже страхотен дефицит в септември, октомври месец, края на годината. Вие какво мислите по този въпрос? Аз първо благодаря за това, че се свързахте в тези трудни времена, за да обсъждаме тази тема. Наистина, аз смятам, че ние българите сме изправени пред едно голямо предизвикателство и всеки от нас трябва да разбере колкото се може по-рано, че спасението
на всички нас се намира във всеки един от нас. Ние трябва да се заловим и да започнем да правим това, което са правили нашите баби и дядовци, и да направим така, че да преминем кризата по-малко, по-лесно, имайки предвид богатството на нашата земя и възможността, която ни се предоставя сега. Всеки един от нас трябва да помисли за това, че има почти всички имат възможност или в там, където живеят, или при свои родители, при свои близки, да се включи в прибирането на реколта, а също и за засаждането, защото в средата на май е времето, когато се съдят основните зеленчуци български, имам предвид домати, краставици, чушки, всеки трябва да се вземе и да се осигури, ако има възможност, и собственото изхранване. Що се отнася за България, мисля, че това, което се направи в веригите, да се предлага българска стока, не беше направено по най-подходящия начин, защото самите вериги изглежда имат много голямо влияние и не се разреши обособяването на щандове за българска продукция, което може да стане много лесно, между другото. Да, господин Петров, извинете, че ви прекъсвам. Само да кажа нещо. Значи и вие поставяте същия акцент, както и това предаване, че е нужна работна ръка за земеделието, както за засяването, така и за прибирането, защото социалната дистанция, карантината и седенето по домовете буквално ще обезлюди градините, оранжерите, овошките, овощните градини и няма да има кой да прибира стоката, така ли? Ами, вие сте прав, защото ако започнем да слушаме какво всеки ден ни говорят и как ни плашат за тази епидемия, наистина тя е заплашена, ако нямаме самодисциплина. Но ако спазваме условията, ето аз имах един разговор тук тези дни с един германски приятел, той ми каза, при тях в града им казали, ще се разхождате само от дясната страна на езерото, на разстояние 6 метра един от друг. И германците го правят. И по този начин те се разхождат. По същия начин ние трябва да подходим добре организирани, за да можем да си осигурим достатъчно работна ръка, която да работи безопасно, да не се заразяват хората, защото не се знае какво ще настъпи след като вече няма достъп на нашата работна ръка до Гърция. Да. Няма достъп и до другите места, където ходят и работят нашите работници, за да приберат реколтата. Аз очаквам едно повишение на цените, но това повишение на цените пък може да се окаже много благодатно за българската продукция, която поначало страда от това, че е малка, че е разпокъсана и не може да дава тези ниски цени. Казвам го това на зрителите, не с добро чувство, но това не очаква, драги зрители, ако мога да се обърна. Да, господин Петров. Помни малко и трябва да се подготвим за това. Господин Петров, не само зеленчуците и плодовете, а и животновътството, например, отглеждането на пилета. Не знам дали знаете, но България до голяма степен разчита на пилешко месо, да речем, от Полша, на свинско месо от Испания. Аз съм сигурен, че този коронавирус, особено в Испания, ще окаже страхотно влияние върху тяхното свиневътство и кланниците и така нататък. И може да се окаже, че ние в нашите магазини вече няма да имаме нито испанско месо, нито пилешко месо от Полша, нито саламите испанските, нито такава продукция, която от чужбина. Което някои хора ще кажат, да, хубаво, тогава ще си продаваме нашата си стока, обаче да не се окаже глад. Аз много така внимателно ви слушах и се оказа, че наистина сте запознат с особено производство на свинско месо. Испания е най-големият производител на свинско месо в Европа, а от друга страна ние пък в България сме пред нова, според мен, вълна от грип, от този грип, който, нали, ние му казваме чума по свинете. И трябва да бъдем много внимателни в това как се справяме и спазваме ли добре препоръките, които ни се дават,
а не като тази баба там, имаше една луда баба да всява сред хората раздор, да не спазват условията, които трябва да спазват, за да имаме здрави животни. Прав сте наистина, че се задава една криза, която ще бъде повсеместна и ние като българи, пак повтарям, трябва да знаем, помогни си първо сам, за да можеш да чакаш други да ти помагат и трябва когато дойде време да се берат череши, когато дойде време да се берат и други плодове и зеленчуци, то трябва да спазваме много добре условията, които се препоръчват да се спазват при тези работи, за да може като страна да спечелим, защото наистина няма да има такъв внос на пилешко месо, но ние имаме много модерно производство на пилешко месо в България. Също, да, господин Петров, благодаря ви за сега. Ще ви включим и във втората част на предаването след около 10 на минути пак. Добре. Благодаря ви. Останете на линия, примерно. Да. Добре, така, господин Иванов, вие чухте изказването на народния представител, който по принцип се занимава с европейски проекти за земеделието много. Така че може би не е запознат с някои детайли, но все пак как ще коментирате тази загриженост, а именно загрижеността за насъщния хляб? Значи, как ще коментирам? Първо, ще върнем лентата назад, защото основната тема е коронавирус, как ще се отрази това в Европа. Нали, визирам и България, защото не е майтап изобщо явно. Значи, вижте, ще върнем малко векове лентата назад. Първо, Испания, са реално погледно, това е една от най-богатите страни в Европа. Набезите, още техните някога, още 14-15 век, като са започнали, не случайно чрез тях е пренесена и чумата. Пъните данни за чума са още 1333 година. Навсякъде, където има така богато развити корабоплаващи страни, значи визирам Италия, визирам Испания, визирам Великобритания, Франция. Това са трите страни, които някога 14 век е пренесен чумата. Чрез пристанищата. Да, логично. Да, разбира се, чрез пристанищата. И това как се отразило на земеделието и животновъдството? По същия начин, по който и сега. И в момента се случва същото нещо, защото, нали, пак, ако ще следим пътя на Куприната, нали, най-просто го казвам, има сухи морски път, като върнем лентата назад, ще видите, че пак някога чумата пак е произлязла от тези страни в Китай. Не мога да кажа дали сега е причинителът. Знаете, пренасила се чрез плъхове, също така чрез кърлежи, които са пили, нали, кръв с бълхи. Нали, да. То не е само едно животно, което е. Проблемите са много били. Хората не са имали достатъчно информация. Да, свършихме с първа част. Веднага след новините започваме отново този интересен диалог. Очаквайте ни. Скъпи зрители на телевизия СКАТ, днес темата е много интересна, да помислим за насъщния хляб, защото пандемията от коронавирус е не само едно изпитание за нашата здравна система, а до голяма степен и още по-голяма степен в земеделието и животновъдството. Тук сме с господин Румен Иванов, който е земеделец и който разбира от хляба. Но господин Иванов, вие казахте много интересни примери с на времето как е било чумната епидемия. Тогава пак са се опитвали да оцеляват, да си схрават. Но според вас едно българско семейство в момента, да речеме 4-членно, какво би трябвало да направи, за да подсигури поне нещичко за оцеляването за една-две години напред? Защото, например, най-лесно се каже човек да си купи консерви или да започне да изкупува брашно и тестени изделия, макарони от магазините. Но ако човек иска наистина да поддържа някакъв балансиран начин на хранене, както вие казахте, с българските плодове и зеленчуци, какво би могло да направи едно българско семейство, според вас? Или някакъв дребен земеделски производител, или някакъв човек, който, да рече, има къща на село и така нататък? Какво би направил? Значи аз лично препоръчам горещо на хората въобще да не си купуват зеленчуци, които не са в естествения сезон. Ще обясня и защо. Темата преди малко, която дискутирахме, е домати. Значи, когато вземете едни хибридни сортове домати, те са гледани в хипохондрики. Тоест, това са едни огромни оранжери, в които има едни
коридори, маркучи системи, изкачени с вода и с химикали. Значи там водното съдържание в самия домат е голямо. Той не е могъл да направи фотосинтезата, да измуче захарност, нали, да преобразува веществата, да отидат в плода. Тоест, вие получавате нещо, което прилича на домата си, е най-обикновено нещо си червено, вода, да, обвивка с вода вътре налёкано. Значи там, пак казвам, там хората не гонят качество и здраве за хората, там се гонят големи добиви и тонове. Искам това нещо да струва толкова пари, за да влезе в веригата на 1 лев. Значи тази верига, за да го продава на 1 лев, ти трябва да вземе примерно 50 стотинки. От тук нататък качеството отпада. Дори да си го купат хората това нещо, всеки вика, ма те са пластмасов вкус. Да, така и са точно такива. Значи няма как. А умния българин, какво трябва да направи умния българин? Значи умния българин трябва да изчака естествения сезон на плодовете и на зеленчуците. Да се запаси и вместо да висят по кафетата по 5-6 човека да цокат бирички и селенцат като тикви, запретват ръкави, почват чушкопеци, мобилизират се родата за седмица-две, купуват си качествеността и си затварят консерви. И така ще имат за зимата витамини и минерали. И да ползват повече пчелни продукти. Разбира се, пчелни продукти. Само искам да подчертая, много дебело искам да го подчертая. На витамините, разтворимите, които хората познават, нали, всеки си вика, бе, лошо ми е, нещо ми има, чувствам се му отпаднал, шемрем, не знам си какво. А не, примерно, ми е зле му е. Ми да, зле. Ама как няма да ти е зле, значи ти ядеш зрънчо и зайо, байо, плющиш някакви бири, то не е и бира, то отдавна няма насъждение хмел. Как мога му убедиш, че някакви милиарди тонове сбира 50 марки, то няма хмел. Да дойде ми покажа къде си им насъжденията с хмел, тогава ще им кажа, че е бира. А какво просто е това? Това е някаква вода с някаква... Газирана вода с спирт, с маяли, не знам. Аз не съм химик по образование, но едва ли е толкова трудно. Да, защото толкова много фирми го правят, едва ли е толкова добре трудно. Добре, да, с плодове и зеленчуци разбрах, ама как с месото, как да се оправим с месото? Ето, пилешкото месо, казахме до голяма степен, то е от чужбина. Ами като спре внос от чужбина, тогава какво правим? Ние трябва да измрем от глад в България. Значи да измрем от глад. Няма да измрем от глад. Но, ако спре вноса. Вноса ще спре, ако наистина няма ефтина работна ръка, която да ходи да го подсигури. Защото пак ви казвам, нали, с риск да се повторя, квалифицираният персонал си знае възможност, всеки един човек, който знае собствени възможности и усилия, няма да отида да работи, нали, ниско квалифицирана работа. Това ще го, тези позиции ще ги вземат хора, които са си за там. Буквалния смисъл на думата, така устроен света. Не напразно, някой ходят на училище 10-12 години, да полагат нужните усилия да са по-добре в живота. То е ясно. Нещата са свързани. Сега пак искам да ви кажа, тия богатите страни по Европа няма какво да ги мисля, защото ако върнем историята назад, примерно една Испания, дето великите производители на свинско месо, окей, нямам против. Те са заграбили половината свят. Значи 4-5 от ресурсите на злато и сребро са в Испания. Векове наред са отивали. Те си разменяли островни държави заедно с Англия, с Франция. И още нещо, там къде е най-разпространен грипът. Са, нали, окей, проста статистика, сега някой мога му обвини в расизъм, за което много се извинявам, но не е така. Значи, Франция. Колко от населението Франция са, нали, французи или визирам хора с малко по-така цвят на кожата? Мляко с какао или не знам как да се изразя и аз по-така или поносимо. Другото, колко колонии са имали Франция? Значи те са Тунис, Алжир, Марокко, къде ли не са влезли? Нали, след 17 век. Испанците, колко са скитали по света? Това просто като върнеш историята назад. Това... Искате да кажете, че западните държави в така наречения колониален период всъщност се изсмук ли голяма част от богатството на този свят, така ли? Те са изсмукали 3/4 от богатството на този свят. И то е факт. Миначе само една Великобритания в търговията с роби още 14, 15, 16 век. Ми те робството, по мои спомения, премахат от 1107 трябва да премахат робството. Значи те до тогава имат превозени около 4 милиона роби. Ми е това са в момента им е подарък от колониите. Аз съм убеден на 1000%, че страните, които първи ще се оправят от тази криза с коронавирус, това са, подчертавам, белите страни. Визирам по-консервативни затворени страни. Това са Австрия и Швейцария. Просто съм убеден, хората, нали, имат, да, дисциплина, а какво, и стандарт. Какво общо има на същия хляб яденето и пиенето с Испания, Англия и Италия и с техния колониален стил на живот? Каква е връзката? Значи, каква е връзката? Това са всичките страни, които ги изброяваме тук, Испания, Италия, Франция. Да. Нали? Това би трябвало, ако го погледнеш, нали,
от разумната гледна точка, това са дълголетни страни, това са дълголетници. Хората от Средиземноморието, те са здрави. Като цяло ядат добра храна и нали са здрави. Обаче проблемът с тия зарази ще дойдат точно за този ниско квалифициран персонал, който те си направили сами подаръци с клоните. Защото как се управляват? Виждате във Франция колко бунтове имаше на негри, на араби, на не знам на какви хора. Как се управляват тия маси? Ето ние има същия проблем. Мисля, че разбрах така леко какво си да кажете, че така наречените високо развити демократични държави като Германия, Италия, Испания и Франция и Великобритания са свикнали да имат много евтина работна ръка, която да им върши черната работа, нали? Да се грижи за тяхто земеделие и животновътство, да бъде така мотора, който да действа нещата, да работи, а по-така висшата класа е свикнала да управлява, да търгува и да прави нововъведения и така нататък. А сега коронавируса по някакъв начин ще разкъса тази връзка между евтина работна ръка и по-висшата класа. Ето, например, българските момчета и момичета няма да могат да отидат на студентски бригади в САЩ. Няма да може да отидат българи и румънци да работят на фермите в Великобритания. И това по някакъв начин ще доведе до дисбаланс. Така ли да разбирам? Значи то го е довело. Разбира се, че ще доведе до дисбаланс. Довело го е по много прости причини, защото да, точно това е, както го казахте, много правилно го формулирах. Да, изключително правилно. Някога, когато са завземали, пак нали, връщам лентата назад, за да обясня на хората, те го знаят, предполагам, че нищо ново от това, което се случва в момента, просто си е забравено старо и няма нищо чудно в това нещо. Значи, когато им е трябвало да завоюват колонии, те трябва да ги населят. На тях им трябва евтина работна ръка. На въпросните страни, които са икономически добре нали, напреднали, на тях основната движеща сила има икономиката и да. Силната работна и ясно, ръка. Да. Да, това е. Момент. Нека сега отново да включим депутата Петър Петров с един мой въпрос. Господин Петров, чувате ли ме? Да, чувам. Много добре. Току-що разговаряхме с госта в студиото, че няма, може би няма да могат да се осъществят така наречените студентски бригади в САЩ и няма българите да могат да отидат да работят във фермите в Великобритания за ягоди и за тяхната селско-стопанска продукция. Също така българи и румънци няма да могат да отидат в Италия, за да им приберат гроздето, доматите и техните неща, които примерно маслини и други неща. Това как се отрази на Европа според вас? Според мен ще има наистина непребрана реколта и както казах и в предишното включване, дано да не съм прав, но това може да доведе до по-високи цени на продукцията. Ако искаме това да не се случи в България, то ние трябва като народ да се съсредоточим върху нашето земеделие, върху нашите производствени възможности, бързо да се преориентираме в новата обстановка и да започнем, защото наистина има време, да произвеждаме това, което ще липсва на нашия пазар. Що се отнася до бригадите в Съединените щати, аз мисля, че нашите студенти трябва да забравят за тях. Що се отнася до работниците, които ще ходят в Великобритания, искам да им кажа, че тези жертви, които се съобщават, именно около 20 000 души загинали в Великобритания, са може би една трета от всичките загинали от вируса. Там върлува много по-голям, в много по-голям обем болестта и тези жертви са само тези, които са починали в болници. Никой не брои останалите в старческите домове, които аз чета, че има 2000 старчески дома или домове за възрастни хора, които са вече обхванати от този вирус. Това ще продължи и през лятото и те могат да изложат и самия живот собствен на опасност, тъй като тази страна няма да може лесно да се отскубне от преградката на коронавируса. Затова призовавам нашите българи да се останат и да сами да станат инициатори, да сключат договори, ако трябва и предварителни, с земеделски производители и да се включат в българското производство, което ще е спасение за тях, че те ще имат работа, а и спасение за нацията, че ще има какво да яде. Да.
Тоест, ние имаме някакъв потенциал, който трябва да се развива на вътрешно ниво. Аз, доколкото знам, имам и в Северо-Източна България, и в Северна България доста сериозни така посяти площи с зърнени култури, които обикновено се изнасят. Също така може да се каже, че България, въпреки че е доста унищожено, има и млекопроизводство доста сериозно. Имаме крави, имаме овци в някаква степен. Също знаете, в Кюстендил, Пазарджик, Пловдивско, това е овощните градини на България. Има какво? България има вътрешен потенциал да се справи с глада. Така ли да разбирам, господин Петров? Аз мисля, че това е така, но в същото време зрителите трябва да знаят, че границите няма да останат затворени в рамките на Европейския съюз за стоки и товари. Не е сигурно и, обаче. Това е един добър шанс. Аз казвам, че това е добър шанс, защото ние имаме много голям потенциал за производство и това може да стане една възможност и за много сериозен износ, който да реализираме, защото България просто от Господа е дарена с това да произвежда домати, краставици и чушки. И мисля, че трябва наистина и ние като народни представители да съдействаме. Аз правя това, между другото, и подготвям едно писмо до Министерството на земеделието и храните с мое предложение как европейските фондове да не бъдат върнати обратно, защото има такава опасност, тъй като няма време, те да бъдат използвани в най-малките населени места и в най-малките общини. Мисля, че всеки българин сега в тези дни ще се види да. Кой колко струва и какви предложения дава и каква работа може да свърши. Да. Господин Петров, обаче да ви кажа накрая, преди да приключим с вас разговора, в съседна Турция има 80-90 хиляди заразени от коронавирус. 101 хиляди са от тая сутрин. 101 хиляди. 101 хиляди, точно така. Това означава, че аз, доколкото и разбрах, и границите с Турция са практически затворени. А вие знаете колко домати, краставици, чушки идват от Турция и се продават те, по горе. Те ще продължат да идват, защото границата няма да бъде затворена, както казах, за тирове с храни. Обаче казвам, това е също много опасно в една страна, където има вече 100 хиляди, а се очаква там заразените да достигнат 180-200 хиляди души, консумираме зеленчуци, всякакви от Турция, тъй като те, колкото и да не обещават, може да бъдат и не толкова безопасни. Трябва да мием, да чистим, да оставяме на слънце всичко, защото най-важното, най-хубавото е, ако ние успеем да станем един оазис, както сме в момента, с много малко заразени, и да можем да произвеждаме и да сме надежда. Да, господин Петров, извинявайте, само в края да ви кажа нещо. Изчезнали хляба, това означава революция 100%. Например, малко хора знаят, но Великата октомврийска революция на комунистите на времето е била точно поради липсата на хляб в Санкт-Петербург. Изчезнали хляба, това става революция веднага. Това е абсолютно сигурно. Много е опасно и това, че не спряха износа на зърно. Аз не го харесвам много като подход, защото вярно, България има голямо производство на зърно. Вярно е, че над запасите, които имаме в момента до новата реколта има излишъци, но мисля, че сега не бива да се бърза с техния износ, което се прави в момента. Още повече, че мога да кажа на зрителите, че се изнася и много слънчогледово семе, респективно това може да доведе и до поскъпване на други, но не забравяйте, драги зрители, от 2 месеца в Добруджа не е капнал капка дъжд. И чувам, че вече разорават ниви с пшеница, защото са пожълтяли и съхнали. Много неприятно. Господин Петров, пак ще направим предаване по тази тема. Защото усещам, че има много сериозен проблем тук. Приятен ден и всичко най-добро. Благодаря ви, че участвате в предаването. Благодаря. Ето какво каза господин Петров, че няма и дъжд и не може да се поливат посевите. Няма с какво. Господин Иванов, вие да кажете нещо? Че не знам точно какво се случи в Добруджа. Житото се сега полива. Житото се седи есента, за да може да дръпне влагата, нали, от зимата, от това
А и житото, не знам точно как го поливат и къв дъжд, то пуска доста дълбоки корени. Повечето от растенията, дори на полето, ако визирам рапица или слънчоглед, те пускат 2 метра корени надолу. Но наистина, когато е продължителен сушев период, то не може дори да е 2 метра надолу, като няма висока подпочвена влажност, това растение няма как да се изхрани. Накрая да ви питам, защото и преданието отиде към своя край. Според вас, едно българско семейство без какво не може да оцелее? Без какво? Например, ясно, че без хляб не може да оцелее. Брашно, макароните, стени, изделия се купат, но без какво друго ние не може да поддържаме нормален начин на живот? Без мазнина ли е? Без месо ли? Без белтъци ли? Без какво? Без сирене ли е, примерно? Например, ако едно българско семейство реши да се запази с хляб и с сирене, колко време може да скара според вас? Не е много дълго. Или какво, какво значи... вие бихте препоръчали да има в хладилник? Препоръчвам. Веществата, които наистина ще нахранят тялото, това е основното, това са млечните продукти, зеленчуците, месото и яйцата. Това аз препоръчвам. Това, че някой се запаси с брашном, и той няма какво да вземе от този хляб. Значи, от какво е направен хляба? Хляба е направен от брашно. В брашното има глутен. Получават се проблеми по костите от глутена. Нямаш реално енергийна и калорийна стойност въобще от тия продукти. Другите съставки на хляба са мая. Маята е жив организъм. Имаш сол, която да. Ти като си я поема с другите, въобще нали, ти е балансирана солта, не ти е нужна. Захар, която па тотално не ти е нужна, ти може да си набавиш от плодовете. И вода. Значи съвкупност, когато ти го изядеш това нещо, ти не получаваш, в него няма витамини, няма минерали, няма какво ти засити клетките в тялото. Всъщност ти имаш една топка в корема, а тялото ти крещи от глад. И си постоянно гладен. Високи нива на инсулин. Всъщност има група на Атанас Озунов, в което това нещо е описано. Нали, не е точно това, което го казвам, но има група на Атанас Озунов, която според мен е. Е, добре, вие какво бихте препоръчали да. В тези трудни времена, какво трябва да има в хладилника един българин? Значи няма трудни времена. Какво значи трудни времена? Нито ни падат бомби на главите, нито е някакво кой знае какво станало. Стига да сме дисциплинирани, няма да има проблем. Това нещо се размине според мен. Какво препоръчам? По възможност, нали, хората да се запасат с това, което ще ги нахрани. Ама не това, което го предлагат масово в веригите, защото, пак ви казвам, те нямат суровина. Значи преработватели, изобщо производители, нямат качествена суровина. Какво ще нахрани? Български мед? Не само, вижте, български мед. Пак казвам, значи аз го изборих. Месо, млечни продукти, яйца, зеленчуци. Това, тези 4 групи са абсолютно достатъчни. Взехте да може да... Олиото го изключвам въобще, иначе то олио това е пак несериозно. То олио мога да направиш килограми, нищо повече. Зехтин, потреблението на зехтин на един нормален човек е прекусили с салати за готвене, за всичко. То не мога да изразходи 600-700 грама милилитра зехтин в месечно. Това е, значи, това са продукти, които много малко се ползват и нали, не е нужно като готвиш нещо да изсипеш 10 бутилки олио или зехтин. Това не се готви така с това нещо. Ага, идеята добре. Е да си сит и здрав, нали? Не е идеята... Примерно, добра идея ли някой да си направи кокошарник на вилата или на някаква местност, така, където край града? Един кокошарник, яйца, пилета? Значи, кокошарник, това са животинки, аз не съм специалист по кокошки, но това са животинките, на които реално погледнато мога ходиш един път в седмицата. Това не е нещо, което животно, което трябва да го доиш сутрин, обед и вечер да го разхождаш, стига да нямаш някакви външни вредители, като белки, порове, невестулки или такива там да имаш посегателства на лисици. Това, пак казвам, един път седмицата мога да ходиш. Има си поилки, всичко си е направено много отдавна и измислено. Ага. Не е лоша идея. Стига съседите, нали, да. Нямаш проблем с съседите да някой умен софиянец да му кукурига петева, примерно, и се дразни от това нещо. Сте разбрани с съседите. Да. Благодаря, е благодаря ви за този интересен разговор, господин Иванов. Аз се надявам да го продължиме може би след месец-два, защото, както е казал българския народ, само Бог е по-голям от хляба. Така че мислете, уважаеми зрители. Пожелавам всичко най-добро. Така завършва предаването.